Здравейте, аз съм Християн от Harvest Expert и съм тук, за да ви покажа наша система за измерване на загуба по време на жътва. Системата се състои от фиксиращи стойки в 3 размера с съответните измервателни тавички към всяка една от тях. Стойките се монтират с силни магнити на задния мост на комбайна. Сега ще ви демонстрирам как се прикрепят нашите фиксиращи стойки към комбайна. Съответната измервателна тавичка се захваща с електромагнити към фиксиращата стойка. По време на оптимална работа на машината, човек от безопасна дистанция покрай комбайна е необходимо да освободи измервателна тавичка посредством дистанционно. Измервателната тавичка попада под комбайна, съответно продължавайки напред, в нея ние събираме материала, който излиза от сечката и от ситата. Впоследствие събрания материал е необходимо да го пречистим и да отсеем зърното от плявата. Пречистването става последния начин. Премахваме грубото. Съответно останалото го събираме и го изсипваме в нашия сепаратор. С помощта на потенциометър постепенно увеличаваме оборотите, за да изчистим зърното от примеси. След изчистване на зърното е необходимо да претеглим неговото тегло. Накрая, след претегляне на зърното, е необходимо да въведем стойностите от електронната везна в нашето приложение. Съответно избираме типа на културата, която женем, избираме размера на измервателната тавичка, която използваме в момента, избираме съответния модел на измерване, като за моделите на измерване ще поговорим допълнително в друго видео. Въвеждаме теглото на зърното. Въвеждаме ширина на хедър, в случая 12,30. Избираме ширина на разпиляване, в случая разпиляваме на 12 метра сламата. Опционално поле добив, ако си знаем добива, въвеждаме, за да разберем каква е процентната загуба. Съответно влага и скорост, които използваме, те са опционални, използваме ги за оптимизациите, които можем да направим на по-късен етап. Натискаме бутона изчислете загуба и разбираме, че в момента загубата е 27,9 кг или 4,65% при 600 кг добив. На втората страница в нашето приложение имате профил на машината, с която се извършва жътвата в момента. Съответно избирате марка и модел от падащото меню, избирате типа на вършачната система с всички параметри, при които се извършва жътвата в момента. Обороти на барабан, обороти на ротор, обороти на вентилатор, разстояние на контра и разстояние на сета. Запазвате тези настройки и когато дойдете в резултата с загубата, натискате бутона Оптимизирай. Софтуера автоматично ще ви даде препоръка какво да подобрите, за да намалите тази загуба. Всеки един резултат може да бъде записан, като е необходимо да запишете името на полето, на което се извършва жътвата. Към него ще бъде добавено загубата, която е отчетена в момента, със съответните параметри на машината, при които е извършена тази загуба. Накрая в страницата с резултати можете да намерите най-добрата отчетена загуба и съответно да видите при какви настройки на машината е достигната тя. Това беше краткото представяне на Harvest Expert. Очаквайте ни съвсем скоро на полеви демонстрации в реални условия. Последвайте ни в нашата страница във Facebook и може да откриете на посочените в нея телефони. До нови срещи!